Казвам се Юлия Цанкова, педиатър съм и повече от 25 години работя с деца. За това време, колкото повече стаж трупах, толкова повече у мен се зараждаше усещането, че нещо не е както трябва и че не вървя по правилния път. Медицината напредва със всеки изминал ден, на пазара се появяват все по-нови и по-мощни лекарства, а в същото време децата стават все по-болни. Опитът ми като клиницист не може да греши. Ако преди 25 години предписването на 5-6 антибиотика за една година на едно дете беше сериозен проблем, изискащ по-задълбочени изследвания и консултации, сега при мен идват деца, приели 6 вида антибиотици само за един месец. Или друг случай – 30 антибиотика за 2 календарни години. Да не говорим за алергиите. Ако в началото на моята медицинска практика за една година се наложи да лекувам само едно дете с астма, сега това заболяване е мое ежедневие. Смятам, че този проблем има поне две страни. От една страна е неправилното и неконтролируемо изписване на лекарства, а от друга – все по-слабия имунитет на децата. Независимо от причините обаче, фактите са налице. Все повече и повече родители се обръщат към холистичната медицина, към билколечението, хранителните добавки и така нататък, разочаровани от последните постижения на лекарствената индустрия. Ще си позволя да споделя с вас моето мнение на родител и лекар. Смятам, че в днешно време все повече деца се раждат с хранителен дефицит на клетъчно ниво, с нарушена чревна флора и оттам намален имунен потенциал. Как се получава това? Започва се още от раждането на детето не по естествен, а по оперативен път. Следва честата липса на кърма на майката и ранното захранване на детето с адаптирани млека. Като капак няколко задължителни вакцинации, чието брой за съжаление нараства с годините и в крайна сметка се получава така, че малко на брой деца достигат една годишна възраст в пълно здраве. Следват детските ясли и заведения и след постъпването в тях всички наваксват загубеното и започват да си боледуват много сериозно, всяка седмица и всеки месец. Тези заболявания се лекуват още по-сериозно и често нещата излизат извън контрол. Тук ме мястото да кажа, че аз не съм някакъв фанатик, който отхвърля антибиотиците въобще. Смятам обаче, че те трябва да се предписват по съответните клинични, кръвни и лабораторни показания, като в същото време се упражнява сериозен контрол върху тяхната употреба. В крайна сметка, децата оздравяват, защото природата е нещо уникално и могъщо. Тя е дарила детски организъм с огромен жизнен потенциал и в крехкото детско телце се крият механизми, помагащи му да оцелее въпреки всичко. Те са като семенцата. Толкова са малки и раними, когато ги посяваме, но след няколко години от тях израстват прекрасно дръвче, отрупано с плодове. През тези години то се е нуждаело от въздух, вода, слънце и храна. Има ли някаква основателна причина да не правим същото и с децата си, да им осигурим същите тези неща и да им ги поднесем с много любов? Лично аз не намирам такава причина. В ранната детска възраст не е важно как ще лекуваме детето, а как ще го храним. Важно е да му осигурим пълноценна и балансирана храна, която започва с първите глътки майчина коластра и продължава с кърменето. Така детето ще получи добър шанс да расте здраво и щастливо и да достигне в максимален размер заложения му генетичен потенциал. За мен пълноценното и балансирано хранене в наши дни означава още следното: включване в ежедневното меню на децата пробиотици, есенциални масни киселини, микроводорасли, растителни ензими. Те снабдяват организма с всички хранителни съставки, които са му нужни, а той от своя страна си знае работата – расте и укрепва. И ако към тези пълноценни храни добавим и коластра, тогава допълнително ще подсилим имунната система на детето, което е особено важно през есенно-зимния сезон. В резултат се получава нещо, което аз изключително много уважавам и ценя напоследък, а именно профилактиката. Повече от 10 години вече това е моя ежедневна практика и мога да се похвалям с много добри резултати. Стотици деца растат здрави с храните, разработени на базата на синьо-зелени водорасли. Апелът ми е следния: нека не се бъркаме грубо и некомпетентно в природните дела. Нека гледаме и се грижим за най-голямото си богатство – децата, спазвайки завета на Хипократ, че храната е нашето лекарство. Така можем да им осигурим не само зима без антибиотици, но и здраве без антибиотици.